Всички, аз съм Гласиня и днес ще снимам на моето Nintendo, да, Wii U. Първият клип забравих да го кача, сега ще кача този. И не се получи първият добре, така че... явно се е изключило, не знам как. И сега ще го правя. Да, сега вече трябва да се оправя. Да. Ето. HDI4. И ето Wii U. Не знам как се вижда, сега ще го оправя. Знаете, оп. Е така. Така. Сега вече трябва да се вижда хубаво. Така, да наместя. Да, снимам с Filmic Pro. Нямам статив и затова използвам чаша. И така, да започваме. Ще играем... Какво да играем? Ще видим. Ще играем FIFA. FIFA демо. Старт. FIFA 13, защото за Wii U няма други. Взема Wii U Pro контролера. Ето го тук. Така. Не знам дали се чувам добре. Да, чувам се много добре. Не. На какъв си го направи, бе? Нищо. Така, снимам, както казах, с Filmic Pro. Чакаме. Плюс. Ще играем по най-лесния начин. Ще бъдем този отбор. Той ме е любимия. Къде? Оп! Да, плюс... да, не става. Просто... много... на друг език ми и малко е трудно да разбера. Киков майче това, да. Може... така искам. Да, но други ще го направя малко по-женствено. Така, започваме. Това е тренировка, която не ми трябва изобщо. Аре, бе. Вари, бе. Мега якото. Да. Ще го направя колко минутки. Около 15, около 10-15 минутки. Да. Един матч ще изиграем и ще спра клипа. Къде? Кое беше спринт? Забравих кое беше сплинт. Сплинт, да. Не просто. Спринт. Да, сестра ми е тук. Кажи здрасти, ме тук, Кали. Здрасти, Йопо. На нея омръзна да го казва. Къде си тя, момче? Бум, шака-лака. Това кой? Добре, аз не разбрах на кой. Врата.
Къде ми взе топката? Не, че... Да, гледа с... Може да греша копчето. Ай, за да има червен картон. Ще се ядосам много, не. Добре, добре, бягам колкото се може. Ей. Как се бяга, бе? Много съм зле. Така. И трябваше да пасам. Знам, че съм много зле на футбол, просто... Не, излизай! Знаеш, се вижда гадно, в смисъл... Вижда телевизора и прочее. Ей, как бе? О, не. О, здрасти. Пасам. Аре, бе. Very well. Oh, thanks. Просто буташ, бе. Я ще бутам. О, бутнах съм. Опа, сори. О, вратаря ни е много добър. Да, ще играя само първото по време, защото сцена доста голям клипа. Не съм го спънал, той има спъна. Коса? Откъде? Откъде са? Ето ме. 45 минути. Няма един гол. Дай ми го, бе. Да, първото по време свърши. 0-0 сме. Надявам се ви е харесал. Той и всичко от мен. Аз бях Готиния. И до скоро.